Здравейте, скъпи приятели, аз съм Дракула, Днес е да се абонирате, да му гледате клиповете, да лайкате, всичко да правите. И днес, както винаги, ще играя в един сервер, който се казва Playford, който не е никак лош. Заради някои причини, които са си, често казвам, много хубави. И няма да излезе стейки, ще играя с Демона. Тук това е Iron Bomber, който вчера спечелих и сега му се радвам максимално. И някой от някъде ме уби по дяволите. Iron Bomber си е много готино оръжие и когато му стигнете, почти никой не може да ви уби и така. Тук това е Insane Iron или забравих как му беше името, който е добър айтъм, пародия на Айландъра. Когато дойдете някой ви дава малко хил и малко, много малко спил. Обаче ако убиете някой ви дава хил, спи и нещо такова. Докато ви започне да види в много яко зелено, което е като ефект. Снижа ефект се едно, обаче на окото на делно. Там където май той няма. И за това много да играя делно, много искам да играя с Iron и както на името. И те. И Iron Bomber като поцелих стана още по-добре и по-яко. Не, убиха ма. Ама направиха задена. И когато тук видите някои с обикновени първи оръжия, ето гледа на скаут, става дума е супер яко, защото ви прави играта или ви правите някой играта и така. Така горе-долу е описанието ми и така. Сега мисля да играя с нещо друго, ама след като умра и този път. И така. Понякога просто се случва да му убият, защото или не мога да играя, или те са супер тъпи идиоти, или двете. И така. Обаче в този сервер трябва да говорите на английски, или иначе няма разбирате нищото, като това ще е много кофти и така. Добре, този го закачиха за стената, което е много яко, обаче мен ме убиха и не беше много добре. И сега не знам с кой да играя, слагам го рандом. Медик. Никога не съм искал да съм с медик и затова. Ще поиграя малко спай и така. С спай съм много развит. Обичам моето ново оръжие Diamond Back. Имах го преди около 2 дена, го спечелих и е страхотно. Конивърско най-също го спечелих и то на Суиджина. На код Суиджин и ще ви дам и сервера, с който съм спечелил тези две невероятни неща, което е много полезно, защото когато направите някой друг ачивмент или когато победите понякога или направите примерно 10 победи подред, ви дава някой айтъм. А понякога ви дава просто айтъм, който е велик. И когато комбинирате Diamond Back и Conivers Kunai, както и Deathringer, това е просто невероятна комбинация, с която можете лесно да убивате, да се съживявате един вид, все едно и така.
hello, Cat Belly. Убиха ме и не успях да заколя и един солдър. Това трябваше да е елементарно, но не. За това, че не мога да играя, съжалявам за лошото ми игране, просто се опитам да се забавлявам и малко да го разпусна. Имах натоварен ден с много учени, които знам, че бихте казали, че е ужасно, ама и затова разпускам. I see you. И сега ще заколим снайпера и готово. И най-хубавото на Diamond Bug е, че когато заколите или сапнете някое сентри на Engineer, ви дава критикал. И това е супер яко. О, снайпера си взел Razorback, но аз имам Diamond Bug, което ще е много полезно. И готово. Този просто не оцеля. И нямаше как да оцелее всъщност. На два удара да не... На два критикала да не убиете снайпер, това е просто невъзможно. И така. И като цяло това ми беше описание за сервера, това беше геймплея, който ви показвам, това ми беше описанието на айтемите и ще продължа още малко с клипа, мен ме убиха. Ще продължа още малко с клипа и после ще, както винаги, ще свършвам видеото, защото май стана дългичко или пък не, както и да е. Надявам се, както винаги, не както винаги, да ви е харесало, макар и малко, да ви е харесало това видео, което направих с описание на сервер, моите айтеми, героите и ви показах как играя. И явно това беше от мен. И до скоро!